хора, аз съм Ники. В момента съм вътре в къщата. Ако чувате някакви други гласове или касляния, това е моята майка и други. Сега разхождам се. Печем кебабчета за вечеря. Сега разхождам се. Ние с бати Димо, тук на парзалката горе ядохме такива зелени сливи с сол. Той каза, че от втория път ще ми харесат и това е истина. Но също, даже имам 3 хъгилогита. 3 хъгилогита. Както виждате, става по-тъмно и по-тъмно. Слагам си стипка на душа. Това ми е позволено. А пък